مايك دي فاضلت؟ لا. كشي دا. Како ти го казах 1000 пъти, ма ти малко, нека тя да говори. Тя зато ни говори. Така да обърнем обратно на мисъл. Да се обърнеш обратно. Дай нали сама, моля да се обърнеш после. Айде, айде сега. Кажи да. Остави сега да не се обърнеш. Да. Браво на моето момиче! Тя се обръща вече! Ей, голямо момиче си! Awesome. She turns by herself. Yes, she does. Oh, yeah. No. And she does plop her head down, so you just gotta... Yeah. And Chrissy? Krista? Da. Я вижу на топ купе. Къде топ? На вон. Да. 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 Аз се мисля, че ще върви и че го ще да удря това. Ha, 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 ha.